Здравейте, мили хора! Искам да ви споделя нещо, което ми направи много силно впечатление в последните дни и което ми напомни за работата ми с много хора, които съм имала в годините назад с подобни възприятия. И то е следното. Все повече се е наслоила информация навсякъде под най-различна форма, което е прекрасно. Това е прекрасно, защото това е изключително полезно. Но човек трябва да се научи да може да я отсява с сърцето си и с своята истинска същност. Защото в противен случай можем да се подложим на много неприятни ситуации от типа на все повече има хора, които прочитат 4-5 книжки, видят конкретни проблеми в тези книжки и започват да ги намират във всеки човек, защото това е нормално, всички имаме почти подобни проблеми. Дали ще се здраве, дали пари, дали емоции, дали някакви травми, всички имаме подобни неща. Използват се едни думички, научават се едни думички от тези 5-6 книжки, използват се едни теории от тези 5-6 книжки и се започват да се наслагат в ума на дадения човек от среща. Което в повечето случаи е пагубно за този човек, защото той започва едно постоянно чистене или отработване или чопляне в някакъв проблем. Аз имам този проблем и онзи проблем и аз трябва постоянно да мисля, да го анализирам, да го чопля, да го варя на повърхността, докато го отработя. Сега, няма лошо човек да тръгне и по този път. Аз също съм минала преди много години, докато разбера, че това не работи. И затова и хората казват, защо не се получава. При мен няма как да се получи. Защото в тази плоскост ние се намираме в ниската вибрация. Когато само говорим и чоплим за проблемите, когато само използваме тези неща от книжките, които можем само да показваме този проблем, онзи проблем, това така, онова иначе и съответно всяка ситуация през деня, която ни се случи, да я прекарваме през призмата на това, че ние имаме този проблем, за огромно съжаление нещата се влошават, защото ние стоим в ниската вибрация. Ние стоим в вибрацията на проблема. Да се погледне на проблема, да се изкарат от него плюсовете, минусите и това, което трябва да се научим е едно. Но съвсем друго е постоянно да потъваме в това нещо. И поради тази причина е хубаво да можем да усещаме хората срещу себе си. Когато застанем срещу някой, който ни дава някаква идея, е хубаво да видим този човек дали е постигнал реално в живота си тези неща. Дали когато дойде трудност в неговия живот, той успява да бъде това, за което говори. Дали това, което казва, не са сухи знания от книжки. Дали всъщност той реално има връзка с онова съзнание, с което всички имаме връзка. И от което ние реално черпим информация и знания. Защото 5 или 10 книжки не могат да ни дадат знания за нищо. И 100-500 няма да ни го дадат. Но като прочетем 500 книжки, поне си имаме някаква бегла представа реално за нещата. Бегла. Но това пак ще бъдат сухи знания до момента, в който ние не ги прекараме през практиката, не ги опитаме и не видим реално кое функционира, кое не функционира. И едва тогава ние успяваме да се свържем с тази, както аз се наричам, космическа библиотека. Това не е някакъв талант, това не е някаква дарба. Това е нещо, което ние всички имаме достъп до него. Но то се отключва в един определен момент след дълга работа. При всеки човек тази работа е свързана с различни практики. Някои предпочитат медитация, други йога, трети упражнения, четвърти дихател. Има безброй неща. Всеки трябва да открие неговото, кое ще го доведе до там. Но това да живеем постоянно в даден проблем, в дадена травма, за съжаление, не я решава в повечето случаи. По-скоро я решава високата вибрация. Високата вибрация е там, където ние успяваме да изчистим максимално мисълта. Там, където успяваме максимално да изчистим съзнанието и да държим през по-голямата част от времето мисълта чиста или поне работеща в висока вибрация. Това значи да си мислим за неща от типа, дори ако искате елементарни от типа на това да си мислим за небето, да си мислим за птиците, за дърветата. Това се случва волево, чрез фокусиране на мисълта, а не чрез постоянно чопляне на нещата. Тоест да мислим за неща, които са с по-висока вибрация. Когато това стане постоянно, мозъкът ни се обучава на това, дисциплинира се и тогава автоматично, по естествен път, Бог, Вселена, енергия, силата, която така или иначе ни управлява, започва да действа сама.
Ние си мислим, че ние правим нещо, ние нищо не можем да направим. Това го прави тази сила. И когато тази сила изцяло започне да циркулира в нас и в съзнанието ни, тя сама по естествен път освобождава всички тези реални проблеми, които ние наистина сме имали за това или за това, травми или каквото и да било, те се случват естествено, когато ние живеем във високата вибрация. Разбира се, това е само един от многото пътища. Има безброй други пътища. Аз ви споделям това, защото аз самата съм минала през ходене, къде ли не съм ходила преди много години назад. При най-различни хора съм ходила. И трябва да ви кажа, че да, всеки ти дава по нещо, но всеки е под някаква форма, аз го наричам замърсен канал, защото и ние сме, всеки е. Никой не може да е на 100% чист канал, затова сме човешки същества. Но защо трябва да получаваме информацията си чрез някой, който е друг канал, не е нашия, друга душа, която има нейния път и не сме сигурни, че тази информация, която идва при нас, е тази, която наистина ни е нужна, за да открием изцелението или за да открием как да решим проблема си. Но основното, което можем да направим, е да го получим чрез директна връзка, но тя се изгражда с времето, чрез доверие в източника, в доверие в собствените си сили, в собствения си потенциал, чрез работа постоянна с ума и неговото дисциплиниране. Така че, когато се доверявате на някого, усетете го със сърцето си. Не слушайте на 100%, нито мен, нито който и да било друг. Всеки говори през него си. Както аз говоря през себе си, така и всеки друг говори през себе си и през собствените си знания, през собствената си връзка. И всички сме стигнали до различни места. Вашето място може да е по-напред, може да е по-назад във връзката с източника, но тя е точно там, където трябва да бъде днес. Утре ще е на друго място. Вие просто е необходимо да положите повече усилия, за да може тази връзка да се заздравява, да се оголемява, да се разширява. Ще получите всякакви знания, от които имате нужда, но не бъркайте това, че резултатът не идва днес, утре или други ден, казвайки си, не става. Времето, за което това се случва, е строго индивидуално и е работа на небето в крайна сметка, кога сме готови да получим информацията, кога сме готови да получим изцелението или да решим проблема си. Просто трябва да имаме търпение, постоянство и воля, за да изчакаме да дойдат резултатите. И пак казвам, това е просто една споделеност от моя гледна точка и от гледна точка на моята опитност и живот. Вашата може да е коренно различна, тя не я прави правилна или грешна, не, напротив, правя най-вярната за вас и най-прекрасната за вас. Затова се доверявайте на себе си, на собственото си сърце. Слушайте, отворете си ушите, чуйте кой какво ще ви каже, отидете при когото решите, чуйте какво ще ви каже, но само вие знаете истината, коя е за вас. Дълбоко в сърцето си, проверете това, което ще ви кажат със сърцето си. И едва тогава решете да го следвате. Пожелавам ви вълшебни дни. До скоро!